Здравейте! Днес искам да ви поканя да поговорим за книгата на Джонатан Хайт "Тревожното поколение". Книгата на Джонатан Хайт излезе през 2024 година в Съединените щати и от тогава е в бестселър ранглистите, не само в англоязичния свят, но и във Франция, Испания, Германия, а вече има и у нас, благодарение на издателство Изток-Запад. Тя е абсолютен бестселър, не само защото Джонатан Хайт е световно известен и много уважаван психолог в областта на социалната психология, но и защото той подхваща една тема, която е изключително релевантна за нашата действителност. Мисля, че всеки един от нас, като родител или човек, който малко или много има вземане-даване с деца, се сблъсква с ситуацията, с чувството на една изключителна неловкост и един абсолютно нерационален страх, когато подава електронно устройство на своето дете. Аз лично, например, винаги съм притеснен, незнайно защо. Може би защото нашето детство е преминало по различен начин, но винаги при мен у мене, а и при разговорите ми с приятели и познати и у всички останали от поколението на милениалите, екранното време, увеличаващото се време на днешните деца от поколението Z пред екраните и опасността да вляза в социалните мрежи е предизвикало едно изключително некомфортно чувство. Джонатан Хайт дава един много недвусмислен отговор на това защо се чувстваме така. Всъщност страховете ни са според него напълно оправдани. Неговата основна теза е това, че поколението на милениалите като родители сме изключително протективни и дори доста ограничаващи нашите деца. Ние ги лишаваме от много от нещата, които за нас са били съвсем естествени. Например, свободата да стигнат самостоятелно от точка А до точка Б в града, също така да играят без надзор от възрастен на двора или в училищен двор или някоя детска площадка. Тази свръхпротективност също рефлектира и в начин, по който ние изграждаме дори детските площадки, които вече все по-малко дават възможност за рисковани действия, за височина и скорост, които според Хайт са изключително важни за развитието на характера на детето. И в същото време децата, разбира се, имат своите нужди да се забавляват и да откриват нови неща. И света на виртуалната реалност, на виртуалната действителност се показва като една чудесна алтернатива. Ако това е общата теза, всъщност Хайт, като един изключително добър представител на американския академизъм, оглежда аргументацията си от много различни ъгли, включително от духовен аспект, една глава, която за мен лично беше много интересна, но също така, разбира се, той поглежда и към много статистики, т.е. неговата аргументация не виси просто във въздуха и не е продукт на някакви догадки, а тя е съвсем добре аргументирана от статистически данни, които показват много ясно, че у днешните тинейджери и малко преди тях тенденцията за психически разстройства започва драстично да се увеличава през средата на първото десетилетие на 21 век. Един момент, който е свързан с появата на високоскоростния интернет, с появата на iPhone 7, както и с основаването на Instagram. Така че Хайт по един недвусмислен начин свързва тези прояви с задълбочаващата се криза в психичното състояние на днешните късни тинейджери и оттам нататък всички последващи поколения. Това, което е интересно също така е, че Хайт работи с един изключително голям корпус от източници, отново, за да не бъде вероятно обвинен в това, че просто прави някакви догадки. Работата, отново ще повторя, с източниците е наистина забележима. Те са всичките дадени в книгата и аз си позволих да проверя източниците, някои от статистическите
изследвания, всичко е на място си, така както би трябвало да бъде. Много впечатляващ труд, който ни кара много да се замислиме, който слага на масата изключително много въпроси. Неговата така особена загриженост е насочена към момичетата, които според него са по-податливи на вредните аспекти на социалните мрежи, поради факта, че те са по-склонни да се сравняват на базата на външност с своите връстници и да приемат всичко много интровертно, всяка драма, всеки непостигнат успех или цел. За момчетата опасностите се крият другаде, предимно в видеоигрите. Като цяло има няколко неща, които поне за мен така бяха проблемни, да го кажа, но също време много интересни, защото предизвикаха допълнителна дискусия в мен самия. Едното от тях е, че дали с поставянето на тази теза, че използването на социалните медии, на виртуалната среда от нашите деца е причината за влошаващото се психично състояние, не е просто твърде лесно оправдание за истинската драма, която се случва в света на нашите деца, на днешните тинейджери и подрастващи. Другият проблем, който за мен също видях, е, че на много места той прави много категорични изводи за влиянието на социалните медии, особено на смартфоните, върху развитието на различни центрове в мозъка на децата, на юношите. Всъщност, дали можем да бъдем сигурни в тези ефекти и толкова категорично да заявим, че те са пагубни, след като такива изследвания не са правени толкова много все още. Но като цяло, пак казвам, изключително въздействаща книга, насочена много към родителите, към хората, които имат професионално или някакъв вид друго занимание ежедневно с деца и които искат да ги насочат по правия път. За мен стряскащи бяха също изказвания на създателите на Facebook, на Instagram, на Netflix, които откровено казват, че те се насочват към определени аспекти от психиката на ползвателите на всички тези продукти, виртуални. Книгата е писана с много загриженост, грижа. Това, което ми хареса, е, че той дава конкретни отговори какво трябва и би могло да се направи, както от родителите, така от училищата и, разбира се, от законодателната власт, за да може да се обърне тази посока. Това е много хубаво, защото по принцип много голяма част от американската популярна психология остава тази част така да виси малко в въздуха. Има, разбира се, че много от решенията са приложими само за САЩ, но има и такива, които наистина може да ни помогнат да се организираме и да предоставим една по-защитена среда на нашите деца. Като цяло препоръчвам абсолютно книгата, голямо удоволствие, като аргументация, като подход научен, като изграждане на тезата и начин, по който защитава въпросната теза Джонатан Хайд. От книгата прозира един голям учен, който има обаче доста достъпен език и знае как да провокира интереса на читателите. А и в крайна сметка става въпрос за нашите деца и оттам за бъдещето на целия свят. Благодаря ви.